Имаше един случай преди години, даже даваха го по телевизията. Едно дете паднало във Варна от пети етаж, не знам дали си спомните. И дадоха интервю с бащата. И какъв беше случая, не знам колко от вас го помните, че бабата гледала детето. Какво? О, да, да. Навика. Бабата гледала детето и изведнъж се звъни вкъщи. Те живеят на пети етаж. И сега било леко открехнат прозореца и детето маничко на няколко години, на една две годинки, бебе. Или три май беше, нещо такова. И т.е. малко е било, защото още пълзи. Значи, до колко години се пълзи? До една. Ние не помня до коя пълзяхме, ама колко от вас се спомня. Така. И изведнъж тя го остава на леглото и отива да отваря. Някой звъни там на вратата. През това време бебето очевидно е някакво като борец такова. То се изправя, покатерва се по прозореца, по парапета. Прозореца леко отворен, нали? Открехнат. То си разтваря прозореца и от петия етаж долу. И пада в едни храсти и останало живо. И бабата се фанала в чудо и наистина това си е голямо притеснение, защото тя е отговорна, нали? Тя е там в къщи да гледа това малко бебенце. И се оказва, че това е на пастора на една от църквите, Варна, сина. И интервю дадоха. И те го питат, добре де, вие не се ли притеснявате? Това е нещо опасно. Еми, той ви каза, това съм довел бабата. Детето е направо като търбушон. Не мога да го спреш. Ама тя явно е забравила това нещо. Ама вика, няма страшно, вика. Пастор го каза по телевизията. Това вика му и за трети път. Спокойно. Бог го пази, вика, няма страшно. Така че, наистина Бог ни пази, но трябва да внимаваме маничко, нали, все пак. Аз съм падал също тук от третия етаж, от лука бех се качил и право надолу. И пак живи ще останеме, нали, но все пак да бъдем мъдри. И така, някой друг иска ли да прослави Бога? Да прославим Бога с нещо? Сестри и братя, добре, слава на Господа. Във вторник ще ходим да постим едни дечица тук, един дом за сираци. Библията ни казва следното. Знаете, че се казва там в едно от посланията, че истинското благочестие е, когато човек приглежда сираци и вдовици в тяхните страдания и немощи и пази себе си неопетнен от света. Това е истинско благочестие. Исус казва, че в съдния ден, когато изправи и раздели козите от овците, нали, вие, които сте от по-отдавна, знаете тази история. Кои бяха овците? Добрите. Какво правеха овците и какво правеха козите? Знае ли някой? Брат Борко? Какво? Покорните, да. Нали, Исус казва, гладен бях и ме нахранихте. В тъмница бях и ме споходихте. И също бях болен и ме посетихте. Така че имайте предвид, сестри и братия, че ние сме тези вярващи, които може и ние трябва да го правим. Значи, когато посетите някой болен, вие не посещавате само човека, а вие извършвате мисията, която Бог ви е призвал да правите. Значи, нашия живот не е само ние за яденето, нали? Това сме го говорили много пъти, ние само с ядене да се занимаваме и вече да лъмтиме за някои по-големи неща, а ние да вършиме волята на Исус, защото съдния ден Господ ще ни стъпани и ще каже, ето сега болен бях, вие не ме посетихте. А тия дечица ние ги посещаваме всяка година, вече четвърти-пети път и те са чудесни, въпреки че са болнички, това няма никакво значение. Трябва някой да направи едно добро. Ами тия хората, които живеят там, какъв е проблема, че те трябва да ги гледат, нали така? Затова ние като вярващи трябва да сме по-силни от хората от света, за да може да помогнем. Разбирате ли? Веднъж бях на една спирка в София и си седиме на спирката и нещо. Даже аз не знам дали въобще чаках нещо. Минах просто там. И изведнъж един човек, както си седим, един човек се строполва пред всички. Спирката имаше към 20 души. И се строполва на земята и почва да се търкаля и да се мята. И всички, цялата спирка се дръпнаха назад и седат така на разстояние.
И го гледат си. И аз отивам, викам, дигнам го човека, смъмрям, това е демон сега. И ние знаем, че духа на епилепсия, това е, той е болен от епилепсия, обаче той е дух от време на време напада дадения болен и той ти загубва разсъдъка и ти не знаеш къде се намираш. Даже аз съм говорил с една такава сестра имаше, която по време на молитва е нападна дявола и молихме си и тя се освободи. И тя после казва, изведнъж нищо не помня, схваща ми главата и ми изчезва мисълта и всичко изчезва. Обаче хората в този свят, като видят нещо такова, те да не умрат случайно. А ние сме тези, които трябва да направим нещо, защото имаме знания, разбирате ли? Ако той дух не го изгониш, човека ще се мята може с часове там. И те ще викат линейка или линейката, като дойде доктора, докато е изпил кафето, чая, супата да изеде и той болния може да се удари главата и да почине. Нали? Така че бъдете смели в такива моменти, брати и сестри. Ако искаме Бог да ни използва за изцеление на болни, как ще стане от разстояние или само така ще се молим? Няма да стане от разстояние. Исус се докосваше до прокажени и прокажените се изцеляваха. Нали така? Той не се гносеше от тях в този лошия смисъл. Той отиде, защото той носи изцеление и даже им полагаше ръце и не проказата тръгна върху тях, а изцелението на Исус слезе от ръцете на Исус върху прокажените и те получиха изцеление. Така че това, което ви казвам, бъдете смели да посещавате болни, особено ваши роднини. Някой път нас ни е гнус от болестта. Да, разбира се, не е най-фантастичното място, да, но това семенце имаш горе благословение в небето заради това нещо. И един ден, като отидеш на небето и Господ ще каже, тук посетихте това, тук направихте това, тук направихте това, това, това и ти си натрупал такива благословения. Затова да бъдем мъдри, когато имаме болни хора около нас, да направим нещо добро. Това нещо го цени Господ. Хората от този свят няма да ви ръкопляскат. А ние, ако сме светски, да, и ние, никой няма да ни похвали за това. Но ние, понеже сме християни, ние трябва да ценим това, което цени Исус. Нали така? Исус казва, болен бях, посетихте ме, гладен бях, нахранихте ме, в тъмница бях, споходихте ме. Ако сте го направили на един от тези малките, които вярват в мене, казва Господ, на мене сте го направили. Така че имаме достатъчно такива болни, нуждаещи се и трябва някой да го направи. Разбирате ли? И кой е това? Това сме ние всички. Това сме ние. Не знам дали знаете този много силен случай в Рио-де-Жанейро, преди повече от 20 години, стана едно много голямо земетресение. В Рио-де-Жанейро, който е бил, Рио-де-Жанейро, чували ли сте какво е това? Чували сме, слава на Бога, аз знам, че сте чували, но поне малко да се размислим. И сега там става страшно земетресение. Както тук в София има една кула там, нали, знаете, копитото, нали, точно в такъв размер, над града има страхотна планина, Бог да нареди да отидем, само сме виждали, аз не съм ходил, но са ми разказвали и на тая планина се качваш по едни стълбички, има огромна статуя на Исус Христос, така разперил ръце. Виждали ли сте го това по снимките? И става това голямо земетресение, толкова голямо, че статуята се счупва. Статуята от земетресението не издържала. Пада надолу, разрушение е страшно. Нали? Вижте, в интернет има информация. И истински случай, понеже там има много вярващи, между другото в Аржентина почти целият народ е християн, както и в Бразилия. Това са едни от държавите, в които имат съживление повече от 30 години, което не може да спре. Защото всички са огнени, ходят на църква, молят се. Има и престъпници, разбира се, но като цяло това са държави с много християни, много ревностни за Бога и Бог много ги благославя, между другото. Даже говорихме с един брат, който там е мисионер, пастор Дейвид, ако спомни, той казва, Бразилия в известен смисъл е по-благословена дори от Америка. Защото те се молят, те нямат нужди финансови. Те са много добре всички. Бог ги благославя и те се молят. Църквите са им огромни, по 5000, по 10000 души. Това е в Бразилия. И в Аржентина е подобно. В Аржентина има съживление повече от 25 години и по стадиони евангелизации се правят, проповядва се Божието Слово, хора се променят, съдби човешки се променят и така нататък. И сега какво става с статуята? Когато пада статуята, имало едно момиченце, което седяло отдалече и тя винаги гледала статуя, както и ние виждаме тук Витоша, само че по-близо е било. И статуята се срутва поголовно. Счупват се ръцете,
Счупва се, краката се счупват и остава само тялото. Нали? Даже мисля, че и част от главата. Сега те всичко това е възстановено. Но тогава е било жестока история. Нали? Пада си целият този монумент, който е доста скъп, се разваля. И какво се случва? Момиченцето вижда всичко това и се приближил и почнал да плаче. Стига до, до камъка, до тялото. И почва да плаче за Исус, че Исус е паднал и се счупил за статуята. И тя, тази статуя е огромна, тя е няколко тона, тя нито може да я бутне, нито нищо. И то плаче, и плаче, и плаче. И тогава чува гласа на Господа, гласа на Святи Дух, и Бог ѝ казва така: аз нямам ръце, вие сте моите ръце. Аз нямам крака, вие сте моите крака. Това е истинско свидетелство. Както и да е статия, това е един камък сега, това не е истински Исус. Нали? Те са го установили, голяма работа. Но ръцете на Исус сме ние днес, за да посетиме болните, за да им положим ръце за молитва и те да се изцелят. Кой Исус няма да слезе втори път с три брата. Той възложи всичко това на църквата. И църквата, когато е наистина вярна на Бога и го следва това, което той я води и както той я учи, тези чудеса, които слушахме тук, ще се случват. Наистина, ние вчера бяхме много благословени и толкова радостни от това знамение. И знаете ли кое ни направи впечатление? Че когато една молитва е в единство, всички бяха единни, които бяхме там 20 души, за да се изцели и нели, да се оправи. И ние така трябва един за друг, всички единно да се молиме, на момента Господ я изцели. А тя и има някакво прищипване, както ни обясни, така и казали поне докторите, и като е хване това нещо, нито може да мръдне, страшни болки, които сте страдали от нещо такова, знаете, че болките са жестоки. Но този, който е измислил човешкото тяло, само той най-добре знае как да го отремонтира и как да помогне на човека, дори на нашите души, да може ние да растеме. Значи, ние не само телата ни трябва да се изцеляват, нали така? А трябва и душите ни понякога. Трябва ли душите ни да се изцеляват? Даже малко по-честичко. Да, здрав дух, здраво тяло. Това е наистина лозунг беше на предишните управници, но те са го взели от Библията. Защото като е здрав духа, наистина и тялото ще бъде здраво. И Господ изцелява и духът да бъде здрав, и тялото да бъде здраво. Амин. Вие знаете, че в Библията е толкова лесно описано онова изцеление, когато Исус беше в дома на Петър и толкова лесно се случи. Защо? Защото в дома на Петър се качиха четирима приятели с един парализиран, носиха го на инвалидно легло. Човек е парализиран от много години. И те разпокриха покрива, кое значи, че покрива беше от тръстика. Нали? Как ще се разпокрие покрив? Винаги, че трябва резачки, там машини и така нататък. А той е бил така, наистина, защото там не вали почти няма дъжд и това означава, че всичките им покривни неща са леки, за да може и през зимата пък да им е малко по-топло. И спуснаха го пред Исус и сега този момент е доказателство колко лесно може да стане едно изцеление. Но трябва да има вяра. Какво направи Исус? Спомняте си, спуснаха паралитика пред нозете на Исус и той видя всичко това нещо. Казва се там в Евангелието, той погледна, видя вярата им на тези приятели. Де факто днеска ние сме приятели на тези болни, които носиме пред Господа, нали? Така го изтълкувайте. Ние сме тяхните приятели. Ние здравите ще носиме болните пред Господа и той ще ги изцелява. И той видя вярата им и се казва, каза на паралитика, прощават ти се греховете. И понеже имаше фарисеи там, които веднага се възмутиха, нали, духа на религия, т.е. на така контрол над вярващите, между другото, това е духа на религията. Духа на религията иска да контролира тия, които наистина вярват. Но няма да успее, естествено. Но той се опита и Исус да контролира, но каза, как може тук? Кой е той, че грехове ще прощава? Той човек, ние го ви гледаме човек. Как ще прощава грехове? Обаче Исус им каза,
за да познаете, че е лесно човешкият син да прощава тук на земята грехове, каза на паралитика: стани, вдигни постелката си и иди от дома си. И на часа Святия Дух слезе с огромна сила, човека се изпълни с сила, получи освобождение и който е умен, той разбира. Какво каза Исус? Разбрахме ли какво каза на фарисеите? Фарисеите не разбраха нищо. Те само гледат, един болен се изцели и някой си прощава грехове. Обаче той им показа нещо. Значи, колкото е лесно да се простат греховете на един човек, толкова е лесно да се изцелят и неговите болести, каквито и да са те. Толкова лесно. Прощавайте си греховете. Човека се освободи от обвинения, от огризения, от такива неща. Стани и ходи. Разбираме ли, сестри и брат? И целият свят го вижда и ние го четем днес. И понеже Исус е същия, той не се променя. Господ е същия вчера, днеска и завинаги. Нали така? Това, което ще си говорим днес и може би още не две служби, е как нашата вяра да расте, растежът на нашата вяра. Какво трябва да правим, за да расте нашата вяра и да виждаме такива случки по-честичко? Искаме ли ги тези неща да се случат? За всички тези чудеса в нашия живот, независимо кой си, на каква възраст си, независимо какво е социалното ти положение, това абсолютно няма значение. Даже понякога път това пречи човек да има вяра. Независимо колко си килограма също, дали си дете, дали си възрастен човек, дали си на 15 или на 98, на тебе и на мене ни трябва вяра при всички дни на живота ни. Нали така? На нас ни трябва вяра, брати и сестри. И тази вяра, какво ни се казва в Божието Слово, че тя трябва да расте в нас. Или с други думи, вярата, колко от вас имате, наистина вярваме. Всички вярваме. Така. И живееме чрез вяра. Нашата вяра трябва да бъде подклаждана. Това е както една камина, ако имате, с дърва, да речем, или с нещо друго. Ако на тая камина ние слагаме, брат Краси, дърва, какво ще стане след 10 години с камината? А? Тя и за скрап не става, защото ръждата вече тя изфирясала. Ще бъде някаква изкривена и сукана такава. Защо стана така с тая камина? Защото ние се слагаха дърва, които да я карат да гори. Разбирате ли? Ето това си говорим и ще си говорим. Важна тема. Говорим си за вярата от доста време и ние трябва да се научиме и да знаем колко е важно ти да направиш всичко възможно и аз, нашата лична вяра, която Бог ни е дал за вашия собствен живот, тя трябва да се храни и да расте. Амин. Значи, най-прост пример, брати и сестри. Това, и даже това е една такава житейска мъдрост. Това, което най-много храниш в живота си, то това нещо най-много ще расте. Нали така? Ако храниш тялото, ще расте. И ти, ако не можеш да спреш да го храниш, какво правим тогава? Нямаш спирачки. Нищо, ние пак ще обичаме и ти пред Бога един ден ще си в перфектно тяло, 100%, 33 годишен, колкото Исус. Обаче, ако ти не си дадеш спирачки, няма кой да ти даде спирачки вместо теб. Това и със всякакъв вид такъв тип телесни обхрамвания. Сега, естествено, не и другата крайност, пък както тези деца разболяват от другата болест, че те пък вече нищо не могат да ядат, блокирани. Значи, вие трябва да се храните достатъчно добре, по там 4, 5, 6, 7, 8 пъти, нали, по колко, по 2 пъти. Но, тук си говорим за това как да храниме нашата вяра и дали това е важно. Значи, едно от най-важните неща за християните, за нас днес, е ние да ходиме там, където ще се храни нашата вяра. Защото, ако имаме вяра, казва Исус, колкото си напово зрънце, ще кажеш на тази планина, вдигни си и се хвърли в морето и това нещо ще ти се изпълни, ще ти се случи. Не се казва пак, не уточнява Исус. Само апостолите имат право на това. Или само ръкоположените имат право на това. Няма такова нещо, брати сте. Всеки, който... Или само мъжете можело това да прави. И това не е верно. Всички. Па има жени с повече вяра от мъжете, между другото. Нали? Няма да даваме конкретни примери, с много по-голема вяра. Даже една от... Знаете, в историята има много служителки,
една от най-мощните служителки на всички времена, от апостолите до днес, е, това е Кетрин Кулман, която има огромно помазание върху нея. И като отидеш на нейни служби, такава благодат слиза, хората казват, чувствахме, че като вятър се движи в залата. Святия Дух с огромна сила. Жената излиза, проповядва си, моли се, болните се изцеляват масово. Това го казва пастор Бени Хин, имаше, казва, пред нас, където седяхме, те са били на техни служби, на нейни служби, една докарани на едно инвалидно легло, една жена, която, т.е. мъж ли жена, вече ще ви излъжен, си спомням, но изключително усъкан човек от болест, парализиран, ма усукан, ето така, нали, и главата му си, страшно състояние. То не може да го гледа. Да, нека да ги затвориме, ако не имаме една хубава копичка с вода и там ги топиме телефоните и после ще ви ги върнем, нали? Няма проблем. Служете си, намалете си звука, бе, брат и сестри. Толкова ли е трудно? Ами да, да. В небето няма да има телефони, така че не се привързвайте прекалено към тях. Телефони там няма. Там ще си говорим директно. И даже на какъв език ще говорим в небето, брат и сестри? А? На български друг път, на ромски може да говорим. Не, бе, сестри, брат. Всички ще говорим един език. Какъв ще е, не знам. Но щом се разбираме, значи може и някои англичани ще кажат, но и на английски ние ще говорим. Турците ще кажат на турски. Обаче там няма тая разлика. Всички ще говорят на един език и Исус ще им говори на един език, както идея. И това, за което ви казвам, че това, което храниш в живота ти, това ще расте. И затова ние, вярващи, трябва да сме си научили този урок. Какво храниш и какво расте в теб? Ако аз и вие храниме, както казахме, ако храниме само тялото, трябва да го храним тялото, но не това е смисъла на живота, нали така? Това ли е смисъла на живота? Това е смисъла на живота в животинския свят. Животното, то не ходи на църква и там да слуша проповеди и такива неща, не. Само яде, плюска, яде, плюска и слона пораста. Да, абсолютно, да. То даже няма разсъдък. Сега, може би това, че те вечерно време животните се събират по семейства, да спят заедно, примерно си почиват малките с кученцето, малките кученцета с майката. И това е техния някакъв така социален живот, общение, някакво там. Сега кога е приятно, кога не, няма значение. Но целият животински свят така е свързан по някакси. Но това, което се храни в човека, ако се храни вашата вяра ще расте и оттам идва и ключа към много благословение и мир в нашия живот. Тоест ние ставаме по-силни. В Бога ще прочетем няколко стиха. В Римляни 10:17 знаете, се казва, че вярата идва от слушане. И слушането от какво? От Божието Слово. И когато слушаме Божието Слово, има една тайна. Вижте, ние не виждаме духовните неща в момента. А вие знаете ли, че тук има ангели сега между нас? Даже не чувстваме това присъствие. Откъде идва тази благодат? Откъде не от горния таж някой да налива нещо? Де го да налива постоянно? Де? А това е от невидимия свят. Присъствието на Исус. Тази благодат. Но въпреки всичко, това са закони, които ние трябва да спазваме. Духовни закони. Тоест, това, което храниш, това ще расте в теб. Разбирате ли? Прост пример. Ако храните вярата си, какво ще стане? Вие ще станете по-вярващи. Ще вярваме повече неща. За нашия живот тук става въпрос. Не само за там, къде ще се спасим, е ясно. И за там също важи. Но и тук ние ще получим много повече неща, защото имаме повече вяра. А хората, като нямат вяра, както си говорихме с брат Боби онзи ден, че едно момиче там и той казва, бе, ти си болна от диабет, нали, да се молиме Бог да ти сили. Тя казва, не, това никога не може да стане. Чакай се, ние на кого ще се молиме сега? Ние на кмета ли се молиме или на Пирогов там? Ние се молиме на този, който може да го направи, но понеже хората не го вярват и те не го получават, разбирате ли? Ето така беше и при Исус. Той видя вярата на тези четири приятели и каза, давам го това изцеление. Нали? И затова ние като вярващи, знайки този много важен закон за нашия живот, ние трябва да направим всичко възможно неща, които троват нашата душа и които ни отнемат вярата, просто да ги
разкараме от живота, а неща, които ще ни дават вяра, ние там да стоим. Амин. Например, когато човек... Значи противоположното на вярата е страха, нали така? Това е точно противоположното на вярата. Ако ти и аз се съберем с хора и с приятели, компании, които постоянно говорят страх от устите си. И ние сме силни, ние си казваме, това никога няма да ни повлияе. Да, да, след няколко месеца ти си страхливи. Влияе. Ако живееш в семейство, което родителите само са изплашени, само страх и детето расте, аз съм живял в такова семейство. Това е ужас. И ти, детето, трябва да си постоянно в стрес от всичко. Това е страх. Чини ти дигна. Това направи. Млекото изчезнало по магазините. Хляб няма. И всякакви паники постоянно се говорят. И затова е добре човек да се научи какво слуша. Исус казва, внимавайте на това, което слушате, защото който има на него ще се даде. И ще има изобилие. И ние някой път си мислим, това значи за материалните неща. Въобще не значи за тях. Ама въобще, защото той каза, внимавайте на това, което слушате. И който има, за какво става въпрос, който има вяра, ще му се даде и ще има изобилие. Защото като слуша правилните неща, а който няма, ще се отнеме и това, от което има от него. Вярата ще му се отнеме. Тоест, ако, примерно, си представете сега си вие, се съберем и пуснем телевизор, от сутрин до вечер там има един канал само с новини, само за вируса, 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 и само го слушаме. И ние какво ще излезе от нас след две седмици? Първо ще станем специалисти по всичките им термини, там, нали, мутавчийски, то, ние ще ги научим. Освен това, ще станем толкова блокирани. Изплаши, само вируса ще търсиме по улиците, ще се оглеждаме да го търсим, защото това вече ни повлия. Не е ли така? Не е ли така? Тоест, това, което иска да ни покажа и това, което и Библията ни учи, е, че самите аз и вие трябва да се опазим от тези странични влияния на страха, който иска да се настани във вашето и в моето сърце. Господ не иска страха да се храни в нас. Освен да се боим от Бога, който това не е панически ужас, а имаш страхопочитание. Той не става просто за такъв страх. Но страха, когато те завладее и ти мислиш, че като говориш страхове и това е някаква голямата работа вече и всички ще те се хвалят, това го прави света. Те само страхове в корените си говорят. Но когато си събран с хора, които ще ти дадат вяра, и то е истинска вяра, не е някакви фалшиви, не? Извънземните ще дойдат сега да ни измият чиниите вкъщи. Ех, де да можеш е това, нали? Ма не става. Истинска вяра, съвсем реални неща е вярата в Исус. И така, Библията казва, че вярата от слушане, слушането от Христовото Слово. Как расте вярата в нас, брати и сестри? Как расте вярата? Слушаме. Но има и друг начин за растение. Значи, като слушаме, ние се изпълваме с вяра. Исус казва, думите, които ви говорих, те са какво? Дух и живот. И когато ние слушаме за Бога, в нас се изпълва Святия Дух, който е сила, и ни изпълва живот. И ние затова ходиме на църква и ние няма да се откажеме. Даже не ходиме само и заради даден човек. Ние отиваме заради Бога да чуем нещо за Него. И това ще ни даде живот. То ни дава нещо вътрешно. Нали така? Верно ли е? Това ни зарежда със сила. Освен това, когато сме там на църква, може да стане някое чудо. Ти самия можеш точно този ден да получиш изцеление. Бог не ти казва кога ще получиш изцеление, за да очакваш винаги, когато си на църква. Дали ще е вътрешно изцеление, физическо и така. Тоест, вярата идва от слушане и още нещо. В Яков 2 глава 22 стих се казва, че, нека да отворим и този стих, че вярата се усъвършенства от нашите дела. Нали? Чели ли сме такова нещо? И ще разберем за какви дела става въпрос. Ето го стиха. Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му. Става въпрос за Аврам. И чрез делата се усъвършенства вярата. Какво значи да се усъвършенства? Става по-силна. Значи ние всички искаме да имаме вяра, нали така? И трябва да правиме дела. Сега ще разберем за какви дела обаче, защото има много криво разбиране за какви дела става въпрос. Какви дела? Хората си фантазират дела сега. Примерно, слушал съм такова свидетелство. Един брат, който бил в Ада
И той казва, нали, никой да не ми се засяга, но това са свидетелства. Господ Исус ме заведе в ада и видях две от бабите си в ада. И едната Анка, или как се казва, другата не знам кога. И той ме завежда до едно като езеро, клокочи там. И виждам бабата плува, нали, вътре пълно с народ. Черно, катран. И аз си викам, бабо Анке, тя въобще нито ме отразява, нито ме вижда нищо. Тя не може да, постоянно това ще бъде цяла вещ. Тя не може въобще очи да отвори от тая мъка и страдание. Другата в някакво друго такова место на някакви преси. И вика, минават хора и пресите ги мачкат, както иде. И сега, какво искам да ви кажа, не да ви плаша, ние няма да отидем в ада, слава на Бога, защото сме вярващи, а тези са си мислили, че са били вярващи, но не са. Той разказва, тя вика, ходеше редовно на всеки Великден и носи пешкир на попа. Защото трябва да се мине ритуал специален и тя носи пешкири, олио. Ма носише жената наистина с кубици, ние някакво да ми олио за пържене вкъщи, тя носи на поп. Спаси ли се тая душа? Не, защото не беше новородена. Исус казва, ако не се новородиш от вода и дух, и целият завод за олио да излееш там в църквата, нищо няма да стане. Ти ще отидеш в ада. Но ако се новородиш, т.е. духът ти да се роди отново, ти да родиш дух на вяра. Нали, брат Истериз? Разбира ли се какво си говорим? Т.е. ние същото това, което ви го казвам, ние трябва да го казваме и на другите хора. Защото това е истината. Всеки, който е новороден духовно, той ще се спаси от вода и дух. Духа, казахме, когато слушаш Божието Слово, това в тебе ражда нов дух, нова вяра и ти дава живот. Духът носи живот, според Библията. Живот в тебе. Всичките ти мъки, дори ако щете, знаете ли колко такива интересни свидетелства има, отидеш, слушаш някъде за Бога и вътре става нещо в тебе, като мехлем Господ те изцелява и те освобождава, разтоварва, прекрасно е. Защо? Защото Исус каза на Господната вечера, вие сте чисти всички чрез учението, което ви говорех. Тоест учениците се бяха събрали, той им говори Божието Слово. Обаче Божието Слово има лечебна душевна стойност. То може да те излекува душата, разбирате ли? Ако слушаш Божието Слово. Така че това, което си говорим, е какво слушаме. Най-важният въпрос. Какво ще слушаме вкъщи? Колко от вас обичате да ви говорят само страх вкъщи? И да ви плашат домашни, майки, бащи, баби, дядовци, войчовци, лели, лелинчовци. Страх върху страх. И обичаме ли някой? Никой не обича. Естествено. Даже това е противно някой път, защото ти имаш вяра и кажеш, искам да направя никво си, искам да постигна. И в домашни, ай стига, няма да стане нищо си. И веднага те пресечат. И понеже са ти близки, и това те удари и ти кажа, чакай бе, аз го искам, защото аз ще си го направя аз, пък ти като щеш да вярваш с мене, да си жив и здрав, който и да си. Аз ще го направя, защото го вярвам и знам, че ще стане. Ето това е разликата между живота на вярващи и живота на хората в света. Те са изцяло в страхове. А страхът е болезнено нещо. Страхът, и ние всички сме минали през страхове, знаете, даже някой в момента, може да им преминава и това нещо не е много приятно да сме в страх някакъв, какъвто и да бил той. Затова начин е ние да изхраниме нашата вяра и да правим дела на вяра. Тук в 5 глава, във 2 глава, извинете, на Яков, се казва още нещо важно, което ще прочетеме и ще минем към пилетата там след малко. Така. Едни хубави снимки сме приготвили тук с брат Веско. Вижте сега какво се казва, брати и сестри. Това е 21 стих, предния стих. Аврам, нашия отец, не се ли оправда чрез дела, като принесе сина си Исак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че от делата се усъвършенства вярата и изпълни се писанието, което казва Аврам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също блудницата Рав не се ли оправда чрез дела, като прие пратеница и така нататък. Защото както тялото е отделено от духа е мъртво, така и вярата отделена от дела е мъртва. И сега за какви дела става въпрос тук? Те са описани. Аврам направи едно дело на вяра.
Тук не става въпрос, че Авраам отиде да принесе жертва. Или Авраам купи букет на жена си Сара. И тя се зарадне. Това не е дело на вяра, това е някакво уважение там вкъщи, както и да е. Жертвата са задължения, които трябваше те да принасят. А той направи тук специално изтъкнато за какво дело на вяра става въпрос, защото много криво се тълкува делата на вяра. Брат, да спреми виното, да спреми ракията и така. Ама хубаво, ти си ги спреми. Това не значи дело на вяра още, все още. Това все още не значи. Дело на вяра е това, което е описано. Бог каза на Авраам, че от твоето потомство ще се народи хора, колкото са небесните звезди. Нали така си спомняте? Колкото морския пясък. Морския пясък дори може да се каже, че е малко повече от небесните звезди. Нали? Така теоретично. Нито аз, нито вие някога сме преброявали морския пясък, нито пък може би. Но да речем, че малко повече. И Бог му каза, от твоето потомство, после му даде син. На 90 години, знаете, Сара забременя на 90 години. Имаме ли на 90 години тук някой? Няма да се готвите спокойно, нали? Но ето, за да покажем, че е възможно за Бога и възможно е. И защо да не роди жената и на 90? Но тук се казва, че идеята тук е, че Бог се прослави чрез това нещо, за да се види от цялото човечество, че от двама души вече в преклонна възраст, замъртвели тела, които не може да има дете, нали, на тая възраст, по-човешки, но за Бога няма нищо невъзможно. Той може да го направи, когато той го е решил. И тук детето стана на 15 години, Исак, и сега Авраам, минаха 15 години, откакто си гледа детето, щастлив детето при него, жена му почина междувременно, нали, някъде в тая възраст, когато е бил Сара, и в един момент Бог му казва, същия Бог, който му каза, че от това дете ще стане морския пясък деца. Небесните звезди като брой деца. И сега Бог му казва, айде сега, вземи възлюбения си син и иди да ми го принесеш в жертва. И това, ако го кажеш на невярващ човек, ще кажа, бе, то е вашия Бог, какво е това? Днеска ти дал нещо, дал на брат Краси, да речем, Мерцедес, и утре му кажа, айди, иди на скраб го занеси. Абе, ти тъмън още не си натиснал гъста там да видиш работа или не. Тоест, те ще изкарат Бога, че нещо се подиграва. Не, Бог е много мъдър. Той учеше Авраам точно на това, за което си говорим, да прави дела на вяра. Той поиска най-скъпото му тука, но не за да го загуби. И ние трябва да сме мъдри, че Бог като нещо ти вземе или ти иска, то не е за да го загубиш, а просто за да се изгради повече вяра в теб. Амин. И Авраам обаче, понеже вече имаше изградени взаимоотношения с Бога и той го познаваше и каза, готов съм, принасям го. Кой от вас ще се реши на такава крачка? Само този, който познава Господа. Ако ние не познаваме Бога, трудно ще принесеш внучето си в жертва, примерно, за цялото село и там на центъра, или айде извън центъра някоя планина, за да се спаси селото, примерно. Кой ще си пожертва внучето, брат Краси? Или който и да било? Никой. Но Авраам реши да го направи, защото познаваше Бога. И там се казва също в Римляни, че той предполагаше, понеже Бог не е прост и не е глупав, че щом Бог му каза, че от това дете ще се народят колкото морските, колкото небесните звезди деца и население, той, Бог, има някакъв план с това нещо. По-скоро той не каза, аз всичко знам и всичко разбирам. Не, той каза, аз сигурно аз не разбирам още, но аз ще го изпълня, защото Бог има план. И даже се казва, че той предполагаше, че дори да го принесе в жертва, Бог щеше да го възкреси от мъртвите. Имаше вяра. Ето това е дело на вяра. Дори и в трудната ситуация ти пак имаш вяра. За такъв тип дело на вяра се говори. И чрез това дело, което той направи, знаете историята, на тридневен път отидаха на хълма Мория. Хълма Мория е през два хълма до хълма Голгота. Ние го видяхме сега, като бяхме в Израел. Както е Голгота тук, оттатъка през два хълма е Мория. И това е изобщо не случайно, че както Авраам принасяше сина си там в жертва, след около 2500 години Бог Отец принасяше на съседния хълм Исус Христос реално вече, реално в жертва. Разбираме ли каква е мъдростта? Но Авраам издържа този урок.
слугите го питаха, дали той беше със слугите си, те го питат, ми, вие къде отивате? Отиваме тук сега да принесем жертва и като се върнеме, казва, вече ще се предебереме заедно и така нататък. Виждате ли, това означава, че вярата трябва да изповядвате, която е вярвате. Авраам вярваше, че ще се върнат двама души. Защото ако той го беше принял жертва, къде ще се върне? Няма да влачи тялото, нали? Там ще го погребе и готово. Или то като е в жертва, изгаря и не остава нищо. Но той каза, ние като се върнем, той стои и изповяда, че той не вярва, че ще умре детето му. Разбираме ли? И точно чрез такива дела на вяра във вашия живот, дано да го разбирате, малко по-сложничко да ви го обяснявам, но това е факт. Нашата вяра се усъвършенства. Дело на вяра. Дело на вяра. Крачка на вяра. Стъпка на вяра в нашия живот. Защо врага не обича ти да вярваш? Врага иска ти да си се в страх. И аз. Ти да си се. Страх от всичко. Страх от цените, страх от вируса, страх от кмета, страх от съседите, страх от това, страх от това. Постоянно. Всеки ден. Страх от смъртта най-вече. И накрая, и не можеш и толкова лесно да умре. Айде да си умрел, както и да ти си заминал. Ами ти си се в страх. Той не иска, защото знае, че точно противоположното на страха е вярата и само вярата и любовта може да унищожи страха във всеки един от нас. Така че ви насърчавам, хранете вярата си, брата и стри. Тук сме приготвили ни хубави снимчици за ни... Не, дай там за квачката, дето една. Вие квачка сте виждали, нали така? Така, какво прави госпожа, т.е. пардон, животното тук? Никой да не се обижда. Какво прави? Мъти. Откъде знае какво да прави тя тази? Да не е ходила на училище? Откъде знае? Най-интересното е точно това при животно. Откъде знае животното, което никога не казва две думи, нито си общувало с майка си и с баща си, да имат урок по мътене? Откъде знае какво да направи това? Бе, даже ние, ако ни го дадат, надали ще знаем как се правят нещата. Нали? Ако ние сме на нейно място. Сега, какво прави тя тук? Какво прави? Сиди там. Сега, тя не е стъпила върху яйцата, а сигурно краката са и нали, около тях, така че да не ги сплеска. Т.е. пак мъдрост. И какво се случва? Бог е направил един закон за тези яйца. Дай там запиле вече самите яйца. Когато яйцето се затопля, сестри и братя, ето си е. Яйцето се затопля, вижте, направо сказка излиза за живота. Яйце, вижте сега, яйце сте виждали, нали така? Има ли някой да не вижда яйце? Има и малки яйца от пъдъци, има от щраус, по-големки, така. Всички тези яйца имат някакъв закон вътре. И законът е следния, когато яйцето се затопля, нали, и с течение на времето започва вътре да се образува живо същество. Това е уникално нещо. Това е уникално нещо. Не сте ли се замислили? Само на затопляне. И даже, дай ковьоза там, имаше един ковьоз. Даже съвременниците вече ние измислихме сега. Как да преумножиме реколтата на от яйца и вместо по едно яйце тя да мъти или по две, направо по 230, даже има такива ковьоз. От квачката. Само, че вече липсва топлината, майчината на квачката, но въпреки всичко пак става. Те усетиха този закон и сега яйцето вътре, в яйцето няма разум, акъл няма, но има закон, който като се затопли, вътре почва да се ражда живо същество, сърце почва да бие. Между другото, като сте виждали яйце несварено и се вижда едно като зародиш, там е сърцето. И само при затоплянето, сестри и братя, и това се образува и става живо пиленце. И то си седи вътре и си расте томо топличко и нещо вътре го кара. Това е уникално чудо. Не е ли така? Това е уникално. Даже човека, ние по-лесно си обясняваме човешкото раждане и развитието на бебето в утробата, отколкото това по-трудно си го обясняш. Как може от течно състояние, като го сложиш в ковьоза, нали? В фурната май няма да стане. Нали? Или в макровълната, ако го сложиш, ще пили, то ще се разсвърчи по стените. Да. Добре, на този ред на мистика, да. Така и така разсъждаваме по тази тема, биологически кефир. Да, да. Тоест, без пето ли това може да... А...
Освен да се консултираме с някой кокошка, да видим. Може и да... Не, без петел не можело. Без петел стават само за нали, яйцата, понеже и там не слушате хора, трябва да обясним добре. Яйцата стават само за пържене и за всичко останало, но, но не и за пилета. Нали, брат Боро, ти нали специалист? Без петел няма и яйца няма. А, ти вече прекали. Сестра Фиданка, я кажи за твоите пилета. Петел има ли? 20 дена се отлупиха. А петел имаш ли ти? Да. Имаш, в началото нема петел, па пак с нас е, а? Значи може. Що има, значи петел, не да. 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 Сега, тук идеята е следната, че това, което прави топлината, е тя храни вътре този зародиш. И при храненето се преобразува нещо друго. От течно състояние става един живот. Това, за което говориме за вярата. Какво падна там нещо си? Няма значение. Да. Моля? Балоните, да. И балоните от топлината пък гърмат. И яйцето от топлината пък ражда живот. Вътре животно става. Това е уникално, брати и сестри. Штрауса. Вие сте Штраус, виждали ли сте? Штраус е по-голям от мен. Ако ти, ние ще ходим в зоологическата градина с младежите скоро, ти знаете какви животни са. Той е толкова високо. И то гледа едно от високо и като чофне. Ако си около него, трябва да внимаваш малко, нали, да се опазиш. Штрауса ражда ето такива яйца. Колко трябва да се топли едно яйце? Сигурно в интернет пише там. Какво топлене трябва, за да стане такова толовище штраусче? Но явно, че трябва. И штрауската не сяда на 30 яйца, нали, тук, а само на едно или на две. Тоест, искам друго да ви покажа, че всяко животно, всеки биологически творение на Бога, Бог е измислил начина то да се размножи, но начинът е когато топлината храни зародиша. И точно тази топлина е храна за този зародиш. Ако сложите яйцата в кухнята, нали, вие сте специалист, сложи една тава яйца и остави ела след 15 години да видим колко пилета ще се родят. Ще стане ли нещо? Откъде знаеш, че няма да стане? Да не си пробвали? Пробвали сме, забрали сме. Някой път яйцето се развали. Защо не се роди? Защото няма това, което да го топли и да го храни. Разбираме ли, брати и сестри? Тази топлина я няма. Това е с нашата вяра. Ако ти ходиш на църква и твоя дух се топли, твоята вяра ще роди направо духовна личност. Ако ти обаче не ходиш, отиваш с страхливите там и само страх слушаш, страх от всичко, и след малко и ти ще си един такъв, и ти само ще говориш страх и ти си проповедник на страха. Всеки човек е някакъв тип проповедник. Един е... Какви запъртъци то? Направо са червиви, нали, такива. Даже става от обратната страна, защото има стихове, в които се казва, че има аспидова отрова под езика им на някой. С езиците си вече то не е само запъртъци, па пак е яйце, нали. Ами аспидова отрова, като те цъфне в сърцето и ти... Нали? Отрова в душите има на някой, защото искат, като са в безпомощност, не говоря за никой от вас, нали, никой да не се обижда, там, за отвънка става въпрос, искат да отмъстят с езика си, както и ние някой път сме били изкушени, и вадиме отровата си вие. Ние вадиме отровата. Ние не вадиме благодат тогава. Като кажеш нещо с гняв на някой, то не излиза благодат от теб, нали? И така, връщаме се тука и ето ги сега. Какво се е случило с тия сладки пиленца? Виждали сте пиленца, много сладки. Някой ги топли. Нали? Без топлене не са се родили. Няма друг начин. Същото и за Божиите чада. Святия Дух идва и те отоплява предварително. И те привлича, и те топли, и те привлича, и те топли, и те привлича. И в един момент ти се новородиш. И ето ние сме тия пиленца днес. Ето. Брати и сестри. Новородени. Ами сега вече от тук нататък какво трябва да правим? В първите години на твоя младежки християнски живот ти трябва само да събираш, да различаваш кое е камък, кое е жито. Нали? Защото тук има и каманяци. Да, вече обучаваш ума си да правиш разлика между едната храна и другата и трябва да се храниш. Духовно превърнато, ние трябва да се храним духовно, за да може това, което ни е вложено от Святия Дух, то да расте в нас. Но вече идва едно време, когато и ти трябва да снасяш такива яйца, нали, такива пиленца.
И всички сме така. За всеки един от вас ще дойде този момент. Стига вече само сме така, нали? Вече малко и ние да даваме навънка, да даваме плод. Исус, меко, красиво казано, е плод да даваме, нали? Тоест, плод за Бога. Ти говориш на хората за Бога, говориш им за вярата, так дано и при тях трябва да стане едно отопление. Затова не трябва да се бърза да се говори с хора, които са още зелени. Въобще не бързи. И гледаш го, човече са още така ракийката му там и това. И ти почваш веднага да го режеш. Е, какво е това сега? Пиеме такива приятели страна или знае. Но ти ще го унищожиш още за партък, ти го с един чук се едно сплескаш яйцето и край. И нищо не става от духовно същество, няма да се роди нищо. Но когато всичко се изпълни, идва момента, когато пиленцата ще се излюпят и ще станат чудесни Божии деца. Тоест трябва голямо търпение. От нас също, които вече вие, които отглеждате такива пиленца и от мен и от всички нас, ние трябва голямо търпение, брати. Искам веднага с сърпа и да женеме и се и ние сме и ние жатвари, и като ожениме и ожениме целия свят и ги отрепеме хората. Затова трябва да се внимава. Нали? Говориме за това, че вярата, когато е хранена и правиме дела на вяра, това изважда страха от нас. Това е единствения начин страха да бъде изцелен. Да тръгнете в себе си срещу страха. Говориме за лечение на нашия вътрешен човек. Трябва да тръгнем срещу страха. Една сестра от Стара Загора ще каже един случай и тя е ревностна сестра много години. И сега като дойде вируса, миналата година, и тя взе да ми праща едни статии, едни истории, сега какво щяло да стане новия световен ред, сега като завладее. Па как щяло и печатите, как да ни ги слагат тук, как ще ни влиза това чиповете и ще ли да ни ги инжи... И страшни такива статии постоянно бълва. И аз викам, виж какво ще кажа. Аз ме интересува вярата в Бога. Такива бузи. Ма как може ти? Ти не си отговорен. Викам, не, аз съм по-отговорен от тебе, защото аз си пазя вярата и не искам да се занимавам с тия помии. Това е лъжа. Но понеже тя е склонна да слуша такива страхоти и тя ги харесва и се нагълтала с тия страхоти и вече им ги проповядва. А Исус това ли проповядваше? Исус проповядваше вяра. Той не ги ли знае тия теории, нали, конспиративни? Знае ги. Но никога не е дал и повод да се говори такива неща. Така че с това, с което се изпълваме, това ще излиза от устата ни. Верно ли е това? А колко много имаме нужда в семействата ни днес да си говориме неща на вяра? Не да си говорим черни неща. Ето, понеже ти така направи, ей, какво се случи? Тя не сега, ти си виновен. Тя са и почва се. Войната вкъщи е готова. Почва да фърчат там чехли, мебели и какво ли не. Кой каквото има. Защо? Защото не си го дават вяра един на друг, а това е най-важното. Значи ти като имаш вяра, дай на близкия човек. Тя е за него. Не си пази само за себе си. А пък ти като видиш, че той ти дава вяра, пък баш тогава не го пресичай, защото вярата е голям дефицит. Исус казва, когато дойде човешкия син втори път на земята, ще намери ли вяра на земята? Кое нещо най-се гони на земята? Вярата се гони най-много. И радостта, и любовта, и тези основни качества се гонят най-много. Дявола гони, да нямате вяра. Ходи там, ама биди мрачо, и няма и вяра за нищо. Боли, бъди и умри. Това са му мечтите. Да, обаче няма да му минат номерата. Ние ще вярваме на всички неща, които Библията обещава. Бог обещава изцеление, Бог обещава прощение, Бог обещава благословение тук на земята и за да го имаме, трябва да го вярваме. Тоест от нас иска да направим всичко възможно, както това притопляне, за което говориме, и да се роди вяра по тези въпроси. Когато се роди вяра, изцелението, благословението, снабдяването е на лице. Амин. Тоест, трябва да се самообучаваме. Има ли още от тези? Я пусни някои други. Трябва да се самообучаваме в тази посока. И това, което топлината, за което говорихме, прави, е това е нашата духовна храна. Тоест, не се хранете с информации на страх. Чувате ли ме за кого говорим? Не ги вярвайте тия страхове. Те ще ви убият вярата. Страха, дори и собственият ти страх, не го остави да пълзи вътре и да те завладява. Няма да се плаша аз. Библията казва, аз няма да... това цар Давид прави една чудесна изповед. Аз няма да умра... Да, сега ще кажа нещо тук за патицата и за тези неща. Аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата на Бога. И страха почва ти бръмчи. Ти ще умреш, бе, утре си умрял, бе. Как бе, я виж колко си зле. Ти си грешен. Дявол е това. Той ти внушава.
И ти му кажем, аз няма да умра. А да видим сега. Аз няма да умра. И той ти каже, ще умре, няма да умре. И ти се противи. Това значи да се противят. Казва се Божието Слово, съпротивете се на дявола и той ще побегне от вас. Казва се, че Сатана като рикаеш лъв обикаля около вас, чудейки се кого да погълне. Без разлика от човеците, по какъв метод действа дявола, брати и стари, метода на страха е най-главният му метод. Защо е казано, че обикаля като рикаеш лъв? Знаете ли защо? Защото в Израел на времето не е имало вълци, както ние имаме днес вълци. Нали? По планините имаме вълци. Даже аз къбя казармата и вълка се чува на 10 метра. Викам, Господи, дано не ме изяде сега тук. Взимам си вече прошка от тебе за всичко, че може и да ми е последен. И той виде, вижда, яко, но не, слава на Бога, че Бог не допусна. Вълци има доста. Но там в Израел няма вълци, а има лъвове, тогава е имало. И сега какво са правили лъвовете? Не знам това дали го знаете, че когато имало стадо с овце и овчара, нали, си ги пасе, и лъва почва да обикаля около стадото. Той не смее да нападне директно, защото веднага ще има съпротива. Нали, овчара, стоягата, кучета и така нататък. Обаче вижте каква тактика прилага и това е тактиката на дявола днес. Той обикаля сега около стадото. Обикаля и прави няколко неща. Рикае. И сега овцата ги треперят от страх. И той рикае. Разбирате ли? И сега овцата, ако е възрастна, мъдра, така, абе, бегай тук, лиглю, нали там, че ми рикаеш. Обаче малките агенци, какво ще стане? И някои от овцете от страх избягват от стадото, от страх, от несигурност. И тръгва на някъде овца и онзи само каза, оп, в ръчичките сте. Хоп, и ги изясно. Разбирате, това е оръжието. Затова се казва този стих, че обикаля като рикаеш лъв. Другото, което прави, с абсолютно извинение, нали, за това, което ще кажа, но това е факт, че той, те, когато уринират из една страшна гнасна миризма и той обикаля цялото место и го наквасва с такава миризма, и овцете също има неприятно, и те имат обоняние, и те обичат да миришат парфюм, рози, цветчета, нали? И това нещо почва да ги стресира и с тая паника и ужас, дето ги заплашва. И овцата от страх може да направи глупостта, а не защото е лоша. И това се отнася като преобраз за нашия живот. Целта на врага е да те изплаши. И тогава да вземеш, като те изплаши, да вземем грешното решение. Нали така? Да направим някоя щуротия от страх. Хората, които се самоубиват днес, да не е от благодат да се самоубиват. Те чувстват такава благодат. Айде, скача вече. Така ли? Той ги мъчи, мъчи, убий се, хвърли, няма смисъл живота ти. Край, щастието е като се самоубие. Той така те лъжи, ти внушава. И ти като повяриш, кажеш, да, значи там ми е щастието. Айде, балкона и край. И отиваш в ада. И затова, сестри, братя, трябва много добре да научиме какво трябва да храним. Пускайте си проповеди, служби, и то на проповедници, които наистина вяра ще ви носят. Не такива, които ще ви обвиняват постоянно. Ой, какви сте вие такива грешници голями, вие в ада ще отидете. И всичките тия поучения прекалено вече не са библейски, защото Исус не правеше така. Никъде Исус не е обвинявал хората. Дори в Римляни 8 се каза, кой ще обвини Божиите избрани, Бог ли, който ги оправдава? Кой ще ги обвини? Но слушайте, които ще ви дадат вяра. И тая вяра ще ви помогне за всяка област на вашия живот. Това е целта и на църквата. Ние да бъдем изцелени както физически, така и вътрешно, така и емоционално, умствено. И Господ го прави. Нали така? Ние сме имали, вярвам, че всички вие, колко от вас сте имали изцеление на емоциите си, на чувствата си в известен смисъл? Имали сме. И вижте сега така разсъждавайте. Щом веднъж ми се е случило, то ще стане пак. Амин. Щом веднъж сме видяли едно изцеление, както не е ли примерно, ми то ще стане пак това изцеление при даден друг случай. И ние сме виждали десетки. Аз си разказах в село Лозенец, там до Царево, преди години бяхме в една църква, казваме го това и свършваме, и другия път продължаваме за това как да расте нашата вяра и какво да храниме. Ако храниш вярата си в тебе, страхът ще умре. Той няма да те владее, но ако храниш страха, вярата ти ще изчезне. И ти ще станеш хем страхлив, хем депресиран, без вяра. Амин. Трябва да се храниме вярата. Дори да сме имали удар в живота ни, в нещо се е случило,
Той е удар, освен всичко останало, нещо сме загубили, но той е отнел и от вярата ни. Сега първата работа каква е да направим? Отиваш там, почваш да изграждаш отново вярата си. До известна степен да заякне вярата ти и вече ти като си смел, като си силен, от тук нататък, айди удара да дойде пак, няма да ти повлияе. Нали? Той път вече не може да те удари толкова лесно. Но първата ни работа е да отиваме там, за да изграждаме вярата ни. И бяхме в една църква в село Лозенец, там с пастор Петко, не Петко го нямаше, друг беше пастора, с един брат тук от София. И една жена болна на легло и църквата се беше събирала в нейния дом. И тя, вижте с какви диагнози, нали, казвам истински случай пред Бога. Инфаркт, високо кръвно, там 180 на 150, някакви такива. Диабет, ма някакви страшни работи. Над 10 такива болести. И жената лежи, и ме водят там, и хората, църквата събрали, и аз съм там. И викам, и сега какво ще правим? И ми ще... Като видите такъв случай, какво трябва да правим? Да вярваме. Трябва да се научим да вярваме. И аз взех да им говоря такива неща. Викам, вижте какво. Бог може да изцели и бемката да те изцели, а може да те изцели и тумора, и рака, и така нататък. И жената почти в безсъзнание. И се събрахме всички, положихме и ръце, както с Нели вчера се събрахме, цялото младежко, положихме ръце. Едно от хубавите неща вчера беше, че голямо единство. Когато хората са единни за дадена нужда, веднага става. Защото Бог и той цени единството. Положихме ръце, смъмрехме, говорихме и жената с вяра. И в един момент свърши всичко. И аз се чувствах подбуждение да й кажа, ай, я стани за малко. Тя, и тя, ама тя не може да става, ми тя, нали, удар получил, удар даже получил нещо мозъчен. Абе, стани малко се. И тя си отвисна и стана и седна. Викам, я се изправи, тя се изправи. О, добре съм. И тя като усети, че е добре, почна да обикаля цялата къща по стълбите отвътре, нагоре надолу, нагоре надолу, скача от радост жената. Господ е изцели на момента тази жена. И сега в момента, миналата година, като бяхме в Лозенец, в същия дом е църквата. Все още, само че тя е починала, защото това беше отдавна, но тя оставила дома си за църква. Така че слава на Бога. Ето това е, което вярата може да направи в нас. А за да я имаме вярата, трябва да я храниме. Така че не се събирайте с хора на клюки. Какво правите? И клюкички, така, малко като семки, нали, люпи, клюки, тая клюка, оная, ай, тая обсъдихме, оная, и цял свят обсъди. И какво? И изведнъж се разделяте от клюките, нито вяра имаш, нито нищо. Душата те боли, клюки в главата ти, вече ти ставаш информационна агенция, но никакво чудо няма да се случи в твоя, в моя живот. Бягайте от тия неща, клюките не дават вяра. Клюките само ти дават недоверие, съмнение, стрес, болка, клюкарщината. Това е сатанинско нещо, това е сатана. Слушайте Божието Слово и растете във вяра. Това ни каза Библията. И сега тези патенца тука, вижте ги колко са сладички, нали? Дай следващата, за да може да се молим и да свършим. Още една. Да. Брата, после това, още по-силно, да видя го този, пример, както го каза Сочет, много по-силно от този страх, който го вижда нас. Да, да, да. Всеки една овца, която стреха, бяга от стадото. Лъва я чака там да изхруска. Става уязвима. Да. Абсолютно. Да. Да, да, да. То това е му оръжието, разбирате ли? Това е неговото оръжие, с което влияе на тези овце. Той знае, че от овчара не може да се избави. Овчара може да извади и пистолет, и калашников, нали? Той лъва... Все пак, нали, той няма ти чак такива познания, но като цяло го е страх. Но знае, че овцата е слаба и ще пробва да е паникьоса, за може тя сама да се даде жертва в ръцете му. Разбира ли? Това прави дявола с много хора, най-различни. Включително и със съвременния интернет, и аз говорим с младежите, внимавайте много, всякакви измамни профили. Мъже се предлагат за жени и обратното. Жени се правят на мъже и баламосват. И младите, понеже писаха ми, значи ми обичат. И виж като шарани. И така един беше успял да изманипулира в Русия, си спомняте, с този съвремен, много внимавайте.
Няма такива работи. Това са сатанински измами, страшни измами във всяка област. И измами, за да ти вземат парите, и измами, за да те пленат, и да те, и да те убият също. И той изби 200 деца с този метод. И почна да им говори на децата, им пише сега. Нали, събрал профилите им и той се представя за някаква жена. Той няма се представи за убиеца от Русия. И някой, и те, о, виж тая леличка, колко добра, и как ни пише, и тя сега им пише, айди иди в кухнята, отвори хладилника, и то детето. И мама и тати вкъща ли се, а, няма ги. Добре, сега, значи, ние ще си говорим, нали, когато няма никой, когато детето е незащитено. Отвори хладилника, изяжи една черешка, и дете, как някой ми казва, и аз изяждам една черешка. А и се изяжа ерикво си. То ясно, че в лятно време всеки дом има череши, нали? То не е толкова трудно да се сетиш. Или нещо друго. Така ги изманипулира и накрая им каза, имате ли ножове в къща? Да, да, тук имаме. Какви ножове? Я ми снимай, то снимате. А, е този най-левия един по-голям, много е хубав. Я го взими и детето го взима. Сега тук на ръката е така направи с ножа, ето така. И детето прави. А я сега обърни така и така направи. И детето го прави. И детето се самоубива. 200 деца. Затова внимавайте с тия страшни демонични манипулатори. Дори има и такива съвремени наши по църквите, които се правят на светли ангели, а са долни сатанисти, няма да цитирам имена, и се преправят на жени и само да пленат някоя жена там, нали? Да измамат. И християнки правят се на християни, нали? Както и да е. И сега вижте, тук говорим за лебеда и за малките лебедчета. Я върни за патицата за момент. Сега, патицата, случая, не знам точно как се води, това е някаква патица, нали така. Вижте сега какво прави тя. Тя ги води на излет, нали. Първо, какво се е случило? А тя, за да има тази благодат, 2, 4, 6, 8, 10, 12 патенца, 12 деца, това означава, че е имало мътене, нали, брат Борко? Нещо е мътила там. Така, топлина, хранене. И сега те вече пораснаха малко. Сега първо, знаете, че малките животни, както и ние сме били бебета, ние не знаем на кой свят сме се родили и те също. Гледат нещо, свети там, те не знаят това какво дет свети, слънце, но гледат майката. Тя е примера, да знаете. Тя е големия пример. И води ги сега. Сега, в случая, изглежда много красиво, нали? Патитата щастливи. Обаче, знаете ли, че на майката ни е много благодатно. Това са 12 по 200 грама ли са, по 300. Това са няколко килограма. И тя трябва да се усмихва пред тях. Тя не може да се гърчи, нали? Другото, което прави патицата е следното. Дай другия пример. Другата снимка с патицата. Първата. Тя, само че забравихме да извадим една, знаете, че тя се обръща напред и върви. И те върват след нея. Само че във водата върват. Как се върви във вода? Някой вървял ли е във вода? Може ли без усилие да се придвижиш във вода? Без енергия, без сила? Не може. Трябва да правиш нещо. Ако ти така останеш, може и да не се отдаеш, може да легнеш върху водата да спиш, но все пак трябва да се придвижиш в един момент. Всичкото, което го гледаме отвънка, е красиво, патенца. Бях при сина ми в Лос-Анджелес, той ме заведе на едно езеро и пълно с такива патенци. И патенцата под триъгълник, и тя върви напред патица, и те след нея. Цик, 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 цик. Обаче това, което не се вижда и което става отдолу, патицата работи постоянно, денонощно. За да има това отвънка, трябва да има това отдолу. Разбирате ли какво ви казвам? Т.е. за да има вяра, трябва да има и нещо да се движи. Някой да бута нещата. Някой да храни вярата. И за да може тия патенца един ден да имат пример и те да станат силни и да последват примера на майката. Майката да чем в някоя фурна или в някой ресторан, вече отишъл на работа там, да храни, нали, гостуващите. И сега тия пиленца, как ще продължат сема? И те вече се спомнят какво правише майката. И отиват, сядат и стоят. Без да правиш долу така, движение няма. Точно така и целият човешки живот, нали, и животинския. Едни и други се обучават, но и духовния е така. Библията казва, че апостол Павел казва на края на живота си, ето за мен е вече запазен венеца на живота, на края на живота, вече когато е бил възрастен,
Но това, което се случи, вярата, пътя извървях, вярата опазих. Какво опази той? Сега, апостол Павел не е бил много беден, между другото, за тези, които не знаете. Той е бил фарисей, издигнат. Неговите майка му и баща му са били също фарисеи, защото той казва син на фарисеи. За да си фарисей в това време, се е едно от днешните с ранга на днешните политици. Такъв ранг е било като слава, но и също и като богатство, защото те са били тия, които са изкупували всички земи и така нататък и ставали много богати. Тоест апостол Павел е бил заможен, но той остави всичко. Той не каза, че е разпилял всичко, разбира се. Защо? От друга да разбираме, че когато го съдеха и цар Агрипа се казва, се надяваше той да му плати рушвет, подкуп, за да го пусне от затвора. Откъде знаеше, че той има с какво да му плати? Значи, знаеше се всичко. Освен това, в закона в Стария Завет, за да си фарисей преди Христос, ти трябваше да бъдеш абсолютно задължително семеен, женен. И затова апостол Павел толкова добре разбира от нещата за семейството и за брака. И той много добре ги обяснява. Значи, той е бил женен. Не се казва кое е станало. Има различни теории, сега не е това работата, което да говорим, но какво искам да ви кажа? Въпреки всичко, той беше гонен заради какво? Защото той реши да живее чрез вяра. И затова го подгоних. Кой го гонише? Духа на страха го гони. Страха ни гони нас, знаете. За да може, когато те подгони духа на страха, най-важно е ти да не се изплашиш. Верно ли е това? И дай последното там с лебеда, за да може един християнин да стане един красив, както едно такова патенце. Вижте сега, тук сега са още в такава мека облицовка, нали, как да го кажа. И обаче пухкави, да, но след години, вижте какво ще стане. Това е майката. Нали така? То няма да стане това куче сега, тия патенце. Или някакъв крокодил няма да стане. А то ще стане като майката. Как се става като майка? По същия начин, по който тя е станала така. Краката също са се движили здраво. Значи мускулите на патици на тия са много здрави тук. Защо? Защото през целия си живот те работят, за да може да има това движение. И ти гледаш, останало колко красиво. Как се движи, а долу мотора някой го движи, нали така? Така и с домовете ни, брати и сестри, така и с семействата ни. Ако няма някой да върти мотора, всичко ще се разпадне, не е ли така? Но малките патенци един ден ще станат като големия лебед. Добре, ще спреме до тук. Има много да си говориме, но другия път, това, което трябва да запомним, вярата расте, когато я храниме, когато топлиш вярата си, тя ще расте и тя ще ти донесе многото благословение. Защото Бог е всемогъщ, но Бог се задейства тогава и само тогава, когато вярващите имат вяра за нещата. Сирофеникянката отиде при Исус и какво му каза? Господи, дъщеря ми се мъчи от бяс. Той каза, не, няма да стане. Аз не съм пратен, освен до изгубените овце от Израелевия дом. Само до евреи съм изпратен. Ясен и категоричен. Тя каза, да, Господи, нали, пак настоява. И той то каза, не може, не е възпитано да се отнеме хляба от децата и да се даде на кученцата. Той вече по-грубичко и казва така, но тя да се усети. Но тя се усети много добре, но нуждата на детето й беше по-голяма, даже от нейното самочувствие, от нейното достоинство, ако щете. Тя каза, не ме интересува. Ние, казва, и кученцата от такива трошички, мънички се храниме също от хляба, който е даден на децата. Или с други думи, което ще го говорим и други път. Друг хляб за нашата вяра е това изцелението. Това е хляб. Исус го казва, че е хляб. Хляба на децата, и ние сме децата днес, е изцелението на болестите.